Пейзажът е моя съдба. Рисувам го с удоволствие през целия си творчески път, споделя Михаела Иванова. В началото там, моя ранен период, аз рисувах едни градски пейзажи, доста по-такива илюстративни, доста по-театрални. После нещата се промениха, някак си това настъпи с връщането ми към рисуването от натура. Първото ми участие в живописен пленер. След това участие аз усетих, че онези пейзажи ме сковават, композициите са станали еднообразни, се повтарят и се върнах към тая своя любов към природата, на планината, която винаги съм я имала, защото от малка с родителите ми обикалям планините и мога да кажа, че съм туристка вече от доста години. Планината е един друг свят, много по-различен първо от ежедневието, просторен, чист. Там се срещат такова разнообразие от форми, понякога готови картини, които са за мен много по-богати от всякакви наши фантазии. И наистина природата зарежда с тази първичност, така да се каже, с тази непосредственост. Аз съм се стремила да отида отвъд натурата, нали? Не просто да изобразя нещо, което съм видяла конкретно. Там ще видите в онази зала мои акварели, които те са по-непосредствени такива наблюдения от натура, но те пак изразяват по-скоро моето първо чувство от природата, докато тези маслените неща, те са обмислени, те са приработени в мен, изчистени са някои неща от природата и съм се стремила да отида до някакви по-скоро философско-поетични обобщения, които аз не искам да ги споделям какви са точно, защото е редно да оставя зрителя той да си довърши, така да се каже, моя разказ, това към което аз съм го насочила и всеки да намери за себе си нещо, което може да е различно от това, което аз съм искала да вложа. Въпросът е той да си намери своето в картините. Тогава има смисъл от изкуството. Аз се старая тази първоначална емоция, която съм изпитала в съприкосновението с природата, да я запазя в завършения резултат, защото това не е лесно, нали? То като мини преработка и участието вече и на мисълта във всичко това, но и къде успявам, къде не, също не се наемам аз да оценявам, но се старая това първоначално усещане да го запазя и в крайна сметка чувството е водещото. То в изкуството, ако не е така, то си личи и е скучно. Имаш ли си любима планина? Аз обичам всичките български планини, смея да твърда, че много добре ги познавам и не бих искала да кажа тази ми е любима, защото това означава другите да бъдат пренебрегнати. Все пак Пирин планина е най-разнообразната, изключително красива, от друга страна пък Рила има една изключително дълбока хармония, не случайно тя е мистичната планина и там са пребивавали Иван Рилски, по-късно белите братя дановистите. Родопите също имат една мистична магия, такава чисто женствена. Голяма любов ми е и Стара планина, тъй като чисто кръвно имам там калоферска жилка на една от моите баби. Така че, но за мен тази високата планина, там с точно езерата, водата,
е голямата магия. Тя е по-различната и най-вдъхновяваща и космическа. Пътя ни изненадва, ние вървим по него. Въпросът е да пътуваме, както казва една там стара мъдрост. По-важно е да търсиш, отколкото да си намерил. По-добре е да пътуваш, отколкото да пристигаш. Така че да си пожелаем път.